Здравей и добре дошъл в платформата за онлайн обслужване на детска кухня Макарон. Както може би вече знаеш, Макарон предлага 5-степенно меню за всеки делничен ден от седмицата, което се състои от супа, основно ястие с месо, основно ястие без месо, десерт и пюре. Супата и основните ястия се предлагат в два варианта. Вариант S – пасирано, подходящо за по-малките, и вариант М – непасирано, подходящо за по-големите дечица. Менюто в началната страница на платформата може да те обърка, защото започва от петък, а не от понеделник. Това е така, защото сменяме менюто всеки четвъртък. Когато сменим менюто в четвъртък, ти все още имаш достъп до утрешния ден, петък, заедно с цялата следваща седмица. За да поръчаш онлайн, е необходимо да се впишеш в системата или да се регистрираш, ако все още нямаш клиентски профил в Макарон. Ако вече имаш регистрация в Макарон, въведи своя личен код и парола, за да се впишеш в нашата платформа. И ето, че вече стигнахме до същинската поръчка. Пред теб ще се зареди цялото ни седмично меню с активните дни за поръчка, а под тях стои кошницата с поръчаните ястия. Всяко ястие е придружено със съставки и цена. До името на ястието ще намериш бутони. Както споменахме в началото, бутон S ще добави един брой пасиран вариант на ястието, а бутон M ще добави непасиран вариант. Десерт и пюре можеш да избереш от бутоните с форма на сърце. В долната част на всеки ден от менюто сме показали мястото, на което ще се достави поръчката. При нужда, мястото на доставка може да се редактира от секция «Редакция на профил». В кошницата са събрани всичките ястия от твоята поръчка. Ако искаш да премахнеш някое от тях, просто докосни на ястието и след това маркирай бутончето за изтриване. След запис на поръчката ще се покаже прозорец за потвърждение, в който сме описали всички детайли. Провери ги. Бутон плащане ще те отведе към интерфейс, в който можеш да платиш бързо и сигурно чрез Apple Pay, Google Pay или дебитна карта. От съображение за сигурност, ние не запазваме данни за банкови карти в нашата платформа. Този интерфейс е част от банковата система, с която работим. След успешно плащане, твоята поръчка ще бъде предадена за производство. Важно е да знаеш, че само успешно платените поръчки ще преминат към производство. Ако плащането е било неуспешно, поръчката ти все пак ще бъде записана в секция «История на поръчки». Няма нужда да създаваш поръчката отново. Оттам ще имаш възможност да направиш нов опит за плащане. Просто маркирай поръчката и натисни бутон «Плащане». Можеш да маркираш и няколко поръчки едновременно. Споменахме ли ти, че сме създали и виртуален портфейл? В него можеш да депозираш средства предварително и да ги използваш за плащане на текущи или бъдещи поръчки. Вместо да плащаш всяка поръчка отделно, можеш да депозираш средства в нашата система, които ще се съхраняват на сигурно място и ще бъдат ползвани за плащане на всяка твоя поръчка онлайн или в наш пункт, докато средствата се изчерпат. Благодарим ти, че изгледа това видео. Надяваме се нашата платформа да ти харесва. Ако имаш въпроси, потърси ни и ние с радост ще ти помогнем. До нови срещи!